Инструмент 4. Подарете на детето фантазията, в която желанията му се сбъдват. Понякога детето иска нещо, което няма как да му дадете. В подобни случаи първият ми импулс е да му обясните защо то не може, не бива или не е добре да има онова, което толкова силно желае. Това е рационалният подход. И как действа той при вас? Безуспешно казвате. Детето не се трогва от вашата логика. В мига, в който започнете да обяснявате, то се запушва ушите и се разпищява. Не сте единствените. Едно разстроено дете не може да бъде успокоено с разумни доводи. Един страхотен инструмент за подобни случаи е да дадете на детето фантазия, в която желанията му се сбъдват. Когато детето реве в колата за бомбоните, които не сте му купили в мола, не дейте да му изнасяте лекция за това колко вредно е сладкото за зъбите. Приемете чувствата му. Бомбоните са вкусни. Нямаше ли да е хубаво, ако можехме всеки ден да ядем сладко, без да ни се развалят зъбките? Какво щяхме да ядем за закуска? Бомбони ЕММ или близалки? Ами за обяд? Насърчете децата да се включат в играта. Спомням се един паметен ден, когато на път за вкъщи, в колата моите 3 момчета с радост описваха свят, в който колите са направени от шоколад, а пътищата са павирани с бомбони. И щом ти се дояде сладко, можеш да спреш и да си гризнеш малко от бронята на колата или да отчупиш парче от тротуара. Сара от нашата група е детска учителка, както и майка на 7-годишната София, 5-годишния Джейк и на току-що навършилата 3 години Мия. Тя си спомня как фантазиите са й помогнали да преодолее успешно един труден период от живота. Историята на Сара. Розовата къща. Живеехме под наем в двустаен апартамент и сега, когато вече имахме второ дете, там ни стана тясно. Най-накрая се решихме на голямата промяна да си купим собствена къща. Бяхме развълнувани, но и изнервени до краен предел, защото покупката бе свързана с възможни такси и преди банката да ни отпусне кредита, се съмнявахме дали ще можем да се справим с всичко това. Една сутрин, докато карах София към детската градина, тя започна да мрънка. Мразя новата къща. Знам, че малките деца не обичат промяната и че за нея беше нормално да се разстрои от преместването, но това не ми попречи да се ядосам. Креснах и да спре да хленче. После започнах да обяснявам как старият ни апартамент е твърде малък и в лош квартал и че в новата къща тя ще си има собствена стая. Още не бях приключила с речта си, когато в един момент погледнах назад и забелязах, че София плаче. Това ме накара да се сепна. Леле, ти май наистина не харесваш новата къща. Сигурно би избрала друга. Да, каза София. Ако зависеше от теб, каква къща ще искаш да избереш? Розова. О, розова къща. Да, с розови стени, розов покрив и розово легло. А какво ще кажеш за малко розова трева на муравата? Предложих аз. Мамо, няма розова трева. Не може да има розови цветя. Останалата част от пътуването мина весело, като двете изреждахме всички неща в къщата, които можеха да бъдат розови. Доброто настроение беше спасено. По-късно ние наистина купихме на София комплект розови чаршафи и вместо разплакано и хленчещо мрънкало оставих детската градина едно щастливо и усмихнато дете. През следващата ни среща Сара сподели с нас една история от предучилищната група, в която преподаваше. Историята на Сара безброй часове. Миналата седмица едно от децата не искаше да прибере купчетата, с които беше играл. Вместо да му изнеса стандартната лекция за това как всички трябва да прибираме след себе си, аз признах чувствата му. Дразнещо е да трябва да разтребваш, когато още не си приключил с това, което строиш. Той ме погледна, аз реших да му позволя малко да си пофантазира. Ще ми се да можеш и да имаш още стотици часове за игра. Да, ще ми се да имах още стотици, милиони, милиарди часове за игра. Отвърна той и започна да прибира купчетата. Удивително! Историята на Мария, спестеният цент. Бенджамин намери в парка 1 цент и го прибра в джоба си. После в колата на път за вкъщи реши да го извади оттам, но предпазният колан, с който беше закопчан за седалката му, пречеше. Той започна да се вайка и да хленчи. Друг път щях да му кажа: всичко е наред, ще го извадим като стигнем вкъщи. Това обаче нямаше да помогне.
Можех евентуално, докато шофирам, да потърся в портмонето си монета от 1 цент и да му я дам, за да млъкне, но тогава рискувах да застража движението със съседната лента. Тогава се сетих, че мога да изпълня желанието му на ушким и казах: колко жалко! Знаеш ли какво ми се иска? Иска ми се да имах един бутон точно тук. И посочих към едно място на контролното табло. Бенджамин погледна към въпросното място. И всеки път, като натисна този бутон, оттам да изкачат цели камари монети от по 1 цент, които да се натрупват чак до тук. Посочих лампичката на тавана на колата. И не само монети от по 1 цент, а и всякакви други монети, дори чуждестранни, и всички те да падат директно с кута ти. Така щеше да имаш ужасно много пари, с които да си купиш всичко, което поискаш. Какво щеше да си купиш всички тези пари? Един много голям плюшен мечок, каза Бенджамин. Колко голям? Колкото теб самия? Да. В този момент той наистина беше заинтересован от историята и много се забавляваше. Не избухна заради въпросния цент, което си беше цяло постижение за него. Много важен момент. Овладейте желанието да задавате въпроси на разстроено дете. Може би сте забелязали, че ние не атакуваме разстроеното дете с въпроси. Тъжен ли си? Това ядоса ли те? Защо плачеш? Когато детето е разстроено, дори деликатните въпроси може да му се сторят като разпит. То може и да не знае защо е разстроено. Или да не е в състояние да изрази това ясно с думи. Често, когато сме подложени на подобен разпит, дори ние, възрастните, се чувстваме застрашени. Имаме усещането, че другият иска от нас да оправдаем чувствата си и че нашите обяснения няма да го удовлетворят. О, за това ли е целият този шум? Не бива да плачеш за това. Когато вместо да задаваме въпроси, направим изявление, ние приемаме чувствата на другия, без да го караме да се оправдава за тях. Няма нужда да знаете причината за чувствата, за да бъдете съпричастни. Може просто да кажете: изглеждаш тъжен, нещо те е разстроило? Или дори нещо е станало? Подобни фрази подканят детето да говори, ако му се говори, но в същото време и го утешават, ако не му се говори. Тони, майка на 6-годишния Томас и на 4-годишните близначки Ела и Джена, беше скептична, но реши да изпробва този инструмент. Историята на Тони, ръкавицата е хвърлена. През последните няколко седмици Томас беше весел в колата, докато го карах към училище, но щом стигнахме там, той заставаше на тротуара и отказваше да влезе вътре. Когато го попитах какво става, той казваше: нищо. Понякога скачаше и се затичаше вътре в момента, в който някой от учениците му пристигаше. Томас не обича да отговаря на въпроси, когато е разстроен, но аз наистина исках да разбера какво се случва. Затова една вечер изчаках до след вечеря, когато той обикновено е спокоен и с добро настроение, и казах: забелязах, че не си много щастлив, когато стигнем до училището ти. Нещо те кара да не искаш да влезеш вътре? Томас бавно кимна. После обясни, че ако влезе по едно и също време с децата от втори клас, те му викат бебе, а той не е бебе. Той наистина се гордее с това, че е голямото момче в семейството. Затова предпочитал да изчака докато всички второкласници влязат или поне докато дойде някой негов приятел, за да не му се налага да влиза сам. Нямах представа, че влизането в училище е толкова сложно нещо. Сега, когато вече знам какво става в главата на Томас, аз вече съм по-търпелива с него. Историята на Сара. И после какво? След като беше играл с децата на съседите в техния двор, Джейк се прибра почервенял и разплакан. Очевидно беше разстроен. Подобни случаи преди го питах какво ти е или какво се е случило. И винаги получавах стандартните отговори: не знам или нищо. Този път, вместо да го разпитвам, аз се опитах да кажа нещо, с което да му покажа, че разбирам как се чувства. Джейк, изглеждаш бесен и тъжен едновременно. Това отприщи порой от обяснения. Джейк започна да ми обяснява надълго и на широко как едно от съседските деца го блъснало от люлката, след което се разменили някои лоши думи, като глупак и тапак, и накрая някой заплашил с пръчка другия. Той не спираше да говори и в един момент ме погледна и... аз не знаех какво да му кажа. Проблемът е, че родителството не се изчерпва с една проста размяна на реплики, както в комиксите в тази книга. Но не изпадайте в паника. Продължавайте да четете нататък. Инструмент 5.
Признайте чувствата на детето с почти мълчаливо внимание. Не дейте просто да казвате нещо. Стойте и слушайте. Това ни отвежда до един инструмент, който не изглежда много впечатляващо, но в действителност притежава голяма сила. Това е почти мълчаливото внимание. И слушайте детето, отвръщайки се с състрадание. Ау! О! Или а! Често това е всичко, което се иска от вас. Внимателно изслушване и плътно стиснати устни, издаващи най-много едно състрадателно изсумтяване, ние помагаме на децата сами да се справят със собствените си чувства. Подаръкът, който в този случай им правим, е това, че не се намесваме в процеса на тяхното преживяване с нашите лични реакции, съвети, въпроси, мъмрене. Важното е да им дадем пълното си внимание и да им се доверим, че сами ще се справят с ситуацията. Ето какво разказва Сара за ефекта на този инструмент. Историята на Сара. Дзен за братските къвги. Успях. Точно преди лягане 7-годишната ми дъщеря дойде да ми се оплаче от малкия си брат отново. По това време на денонощието търпението ми вече е изчерпано. Единственото, което си мисля е, това няма ли край? Той беше отишъл в стаята и беше пипал играчките и без позволение беше я дразнил и проче. Обикновено и казвам, че брат е просто едно малко дете и че тя трябва да бъде по-търпелива с него, след което тя започва да изрежда неговите провинения още по-разгорещено и емоционално. Този път обаче просто казах, разбирам. Следвах инструкциите като по учебник и тогава се случи истинско чудо. След около 5 минути тя каза, добре, сега ще си почета малко. И ме целуна за лека нощ. Не се наложи да влизам в ролята на рефер. Как ми олекна само. Историята на Майкъл. Много лош ден. Джейми се прибра от училище и каза, имах ужасен ден и всички ме мразят. Обикновено бих възразил. Как един ученик от предучилищна група би могъл да има ужасен ден, когато там през цялото време играят, рисуват и слушат приказки? Не им се налага да попълват данъчни декларации или да висят в уличните задръствания. И не е вярно, че всички го мразят. Можех да му изредя колко много хора го обичат. Ние, родителите му, неговите сестри, баба, дядо, приятелите. Този път просто изсумтях възможно най-разбиращо се, и го прегърнах. Той седна до мен и каза, че приятелят му Макс наистина го подразил. Аз прехапах устни, за да не отвърна, че и самият той понякога е голям дразнител и че Макс е най-добрият му приятел. Той продължи да ми се жалва как с Макс обичали да играят на Междузвездни войни, но сега Макс играл на ловци на духове с неговия нов приятел и вече не искал да играе с Джейми. А самият Джейми не искаше да играе на ловци на духове, защото по думите му играта била тъпа и той не разбирал как се играе и как всички деца играели на нея. Крайна сметка синът ми си изля душата, след което изтича да си вземе нещо за ядене. Останах смаян, защото той никога не беше разговарял така с мен. Аз нямах представа, че социалният живот на децата от предучилищната група е толкова сложен. Стана ми мъчно за Джейми, но мисля, че той ще се оправи. След като ми разказа неволите си, определено изглеждаше доста по-весел. Беше в края на една от срещите ни и почти нямахме време, но той ни настоя да ни разкаже историята си преди да се разделим. Историята на Тони. Сестрите го правят заради себе си. Бяхме отишли да си вземем бургери за вкъщи и Ела искаше да започне да яде нейният още в колата. Всички бяхме уморени и мрънкането на Ела направо ме пододяваше. Обясних и, че ще може да се изяде бургера в момента, в който се приперем вкъщи и че няма да й позволя да цапа в колата. Продължихме да спорим по въпроса и в един миг нейната сестра-близначка каза: знам, Ела, че понякога е трудно да изчакаш. Това бе повратен момент. Аз казах: права си, Джена, а понякога наистина е много трудно да изчакаш. Тогава Ела отвърна: да, трудно е да изчакаш. През останалото време от пътуването всичко беше мирно и тихо. Джена разбра, че сестра й се нуждаеше от съчувствие, а не от убеждение. Изумително беше как едно 4-годишно дете разбра как трябва да постъпи, а майка и не. Аз я утеших с мисълта, че тя просто изкопира моята проява на състрадание от предишния ден. Удивително е как днешните 4-годишни вече знаят неща, на които ние възрастниците първо ще се учим.